Здравейте! Asus няма да остане по-назад от останалите големи производители, които се целят в ниския таблетен клас. Asus MemoPad е тяхното бюджетно предложение, което може много да ви напомни за популярния Nexus 7 таблет, който те разработиха съвместно с Google. Външният вид на устройството показва, че Asus никак не са се поколебали да използват опита, който имат от това успешно сътрудничество, и приятните черти на Google Nexus 7 са запазени и тук. Не забравяйте обаче, че Asus MemoPad е таблет, който тайванският производител позиционира в различен ценови и хардуерен клас. Дизайнът носи изчистените черти на Nexus 7, а от Asus са добавили опцията модела да се предлага в няколко различни цвята. Задната част на корпуса е изцяло пластмасова и релефна, така че таблетът да не се изплъзва лесно от ръката на потребителя. Малко ни липсва усещането за гумиран гръб, който имахме при Google Nexus, но все пак двата таблета са в различни ценови и хардуерни категории, не бива да забравяме това. Като цяло конструкцията е стабилна и оставя впечатлението за вложено старание при изработката на таблета. 7-инчовият дисплей притежава стандартна резолюция от 1024x600 пиксела, а визуалните му качества няма да ви изумят особено. Едно от основните му достоинства според Asus е 10-точковата мултитъч система, която, макар и да е похвално, че присъства, поне според нас изглежда до някъде безпочвана инвестиция. Ъглите на виждане трудно могат да се сравнят с висококачествените IPS матрици, но все пак яркостта му е с добри показатели, които не са много далеч от тези на iPad mini или Google Nexus 7, но пък са и над тези на един от основните му конкуренти, да кажем Acer Iconia B1. Традиционно камера в задната част липсва, а като известна компенсация на разположение е предвидена камера с HD резолюция и повишена светлочувствителност. Процесорната производителност е възложена на VIA или VIA процесора WM8950, който е едноядрен и работи при 1 GHz тактова частота. Естествено, базиране на Cortex A9. За жалост, това е един от сравнително скромните по възможности мобилни процесори в този клас, но пък използваното видео с название Mali 400 в платформата очарова с производителността си, която е завидна за бюджетен модел. Позволи ни не само да си забавляваме с качествена мултимедия, но и приятни 3D игри. Оперативната памет е повече от стандартното за този клас, 1 гигабайт е тя, а на пазара ще се предлагат версии с 8 и 16 гигабайта флаш памет за съхранение на данни плюс microSD слот за карта памет, в случай че искате да я разширите. При всички положения таблетът ще е полезен при изпълнение на повечето стандартни дейности, като сърфиране в интернет, четене на електронни книги или новини, както и при проверяване на електронната поща. Все пак, не прекалявайте с отворените табове в браузъра си и стартираните по едно и също време приложения, за да се радвате на сравнително плавна работа на таблета. Батерията на устройството отбеляза работа при сърфиране в интернет около 5 часа и половина, непрекъсната работа и яркост на 50%. Asus MemoPad е непретенциозен таблет за непретенциозни потребители. Предлага добра функционалност на ниска цена. Ако не сте твърде взискателни към възможностите му, вероятно той ще ви осигури необходимата за таблет функционалност, без да ви въвежда в твърде високи разходи за поредната технологична играчка. По-подробни тестове на модела ще намерите в ревюто на Симеон Николов на news.tablet.bg. Аз, Георги, ви казвам чао, до следващото ни видео.